покажем как правим шаблоните, как се оцветява, структури и така нататък. Тук няма нищо философско. Може да го изчакате малко да изсъхне, защото някой път се получават недоразумения, но ние сега ще го... Пак казвам, всичко е въображение. Може някъде да използвате само част от шаблона, нали? Може, това в последствие може да го цветите както искате. Основата е подготвена със същия материал, който в момента правя шаблона. Нали? Това е... Може с... Шаблона може да го направите, примерно да имате травертин за основа или каквото идете. Шаблона може да го направите с всякакъв един вид материал, който ще придаде релеф и ще напълни самия шаблон. Ще го поизсушиме малко. Сега вече мога да се мине към оцветяването. Но първо с акрилика ще го декорираме и после ще го намажем с ваксата. Тя не само че цвят придава и си е вакса. Да. Виждате, хубаво отвътре да се в самия шаблон вътрешните части да влезне хубаво акриликата, защото после при избърсването високата част на шаблона се отнема. Ще използваме чера раме, тя е с меден цвят, ето това представлява. И ще я положим само в високите участъци на шаблона. Посредством гъбата трябва да бъде твърда и тук нямате натиск, за да може да не влиза в долните части, да остане само в високата част на шаблона. Топете си гъбата. И това е. Тук вече може да добавяте много цветове. Нали? Може да го има златиста, сребърна, медена, всякаква. Отделно може да добавите акриликата да са 2-3 цвята. Нали? Може малко да се добави черно, може да се прибърша повече, да има по-бели участъци. Това вече е вашето въображение. И това беше от нас. Надявам се, че сме били полезни